Ани. При нас вече е пианистката Дора Делийска. Здравейте, добър ден. Здравейте. Меломаните ви познават преди всичко като изявен пианист. От 17 години живеете в Виена, свирили сте в най-известни зали, имате 9 издадени компакт диска и така нататък. Но може би не знаят всичко за вас. Например, едва ли знаят за тази ваша мечта, която осъществявате благодарение и за която ще стане дума и благодарение на концерта ви тези дни. Но да кажем в началото, коя е мечтата, която ви връща в България? Мечтата, която ме връща в България е да имам отново тази силна връзка с страната, в която съм родена. За един музикант, за един артист е важно да пътува, да се среща с нови култури, нови школи, нови изживявания и емоции. Обаче има едно място някъде вътре в душата на всеки един от нас, съм убедена, където ние пазим това топло усещане за домът. И при мен това е естествено България и аз много се надявам чрез проекти, които са важни не само за мен, така и за мои колеги и за обществеността, да поднова един вид контакта с България. Идеята е да реставрираме един инструмент, който се намира в драматичния театър в Плевен, в моя роден град. Този инструмент го познавам още от ученическите ми години. Е наистина прекрасен. Бьозендорфер Империал. Аз съм представител на тази фирма вече от много години и благодарение на съвместната ни работа те решиха да инвестират в реставрирането на този инструмент, на който аз съответно в събота ще изсвиря. Имам честта да изсвиря един концерт и се надявам това да е символичното начало на една нова традиция за Плевен, именно един фестивал на клавирното изкуство. На 27 май е вашия концерт в Плевен. След малко ще кажем какво ще могат да чуят всички, които решат да посетят концерта. Но да ви върна на фирмата за пиана и рояли Бьозендорфер. Основана е през 1828. Как такова пиано въобще попада в България и кога? Самата история на пианото, за съжаление, не я знам точно. По номера на инструмента вътре успяхме да разберем с фирмата, че е създаден горе-долу 1975 година. Това са едни много специални модели, които фирмата все още произвежда, обаче тогава са били с тези допълнителните черни клавиши. Нали? Пианото има и бели и черни клавиши. И Империала е моделът, който има още няколко клавиши допълнително, за да звучи още по-масивно и съответно съвсем други тембри. Въобще от този модел има само няколко бройки в света. Конкретно този модел, който има една клапа долу на клавиатурата, наистина има много малко в света и аз се радвам, че днеска ще пристигне един от най-добрите специалисти на фирмата и ще работи върху инструмента 2 дена преди концерта и заедно с него наистина ще се опитаме да направим най-доброто за инструмента и това да е една дълготрайна наистина инвестиция и за града и за всички. Наистина завиждам на плевенчани. Така е, но нещо, което бих искала да разбера, тъй като не съм професионалист, но как тези допълнителни клавиши, за които говорите, обогатяват звука на това пиано? Значи, по принцип, тези допълнителни клавиши, струните за тях са по-дебели от обикновените струни на инструмента и съответно при натискането на клавиша и чукчето като удари самата струна, те вибрират много по-дълго време. Самите вибрации на звука остават. Без това, нали, след известно време ние мислим, че вече не го чуваме звука, но това всъщност това прави самия звук на всички други струни по съвсем друг начин да звучат и много по-обогатено, много с повече обертони, съвсем на чисто музикантски език и за мен е много специален звук. Това доближава се до човешкия глас. Нека сега да кажем и за това, което зрителите ни ще могат да чуят на концерта в Плевен.
Ами това е един мой проект, който току-що представих в Виена. Казва се Различният валс. Всички знаем, че Виена, това е градът на валса. И мене малко ме провокира това, защото аз живея от 17 години в Виена. И всъщност смятам, че този жанр, такъв какъвто съм го изживяла и също анализирала по друг начин като музикант, има много различни лица. Аз започвам проекта с модерен композитор Лигети и човек не очаква от него да чуе типичният валс, но с това се опитвам малко да провокирам публиката и да покажа, че наистина този жанр валса има много неоткрит потенциал и разбира се свира и Штраус, Равел, Лист, един такъв много бомбастичен валс. Общо взето много смесена програма с нишката е валсовете, но погледната през различните епохи, различни композитори и различни стилове. За финал, вие свирите в едни от най-елитните концертни зали, като Музик Ферайн и Концерт Хаус, но какво е да свирите пред българска публика? Тогава каква е емоцията и кога ви се случи за последно въобще? Българска и плевенска, това вече е съвсем голямата емоция, защото наистина това е моя роден град и на сцената на театъра, примерно, съм била още като съвсем мъничка с майка ми Ваня Делийска по репетиции. Там съм изживяла, там съм се срещнала с изкуството, с музиката, с оперното, сценично изкуство, с балета, с театъра, с всичко. Просто там е започнало за мен цялата любов и връзка с изкуството и за това е толкова важно за мен именно там да направя нещо, което е много специално и много лично. И самата публика сме решили в събота, искам публиката да не е в залата, а на сцената около Рояла и да се получи една наистина много интимна атмосфера. Един вид да усетят този звук на инструмента и да изживеем заедно нещо специално, нещо ново. Сигурна съм, че ще бъде специално изживяване. Йордане, май ще ни се наложи да пътуваме до Плевен. Очакваме ви. Ама аз съм много впечатлени от програмата, наистина различни. Обаче аз, например, не предполагах, че Лигети или Лигети има валс изобщо, както и да е. Да, точно. Благодаря ви за това участие и успех на концерта. Благодаря много.